И някой някъде пак крещи. Помогнете ми, хей! Това момиче има доста сериозен проблем. Помогнете ми, хей! Скок, подскок и луд купон. Кантерички панталон. Като мишки в краката на слон. Кантерички панталон. КВП купон е да. Нека започваме рапа сега. Всяка стъпка тук ми проследи. КВП купона тук е. Всяка стъпка проследи. Кажи кой у вас ми е балкона. Кантерица панталона. Как да направя 23 милиона. Кантерица панталона. 300 кинта за балона. Кантерица панталона. Теле ми прилича на Мадона. Кантерица. Помогнете ми, хей! Всяка стъпка тук ми проследи. КВП купона тук е. Всяка стъпка проследи. Искаш ли ти да танцуваш сега? Кантерица панталона. Няма да е трудно да се движиш така. Кантерица. Чувствам се като на бал. Майче училището съм проспал. Може би тотално съм изкупял. Щом съм рапър, аз съм бял. Всяка стъпка тук ми проследи. КВП купона тук е. Да, ей така. Много яко е, нали, деца? КВП включи си и ти. КВП включи си и ти. Ако нямаш нито лев, иди си вземи. Ако нямаш ти коса, посади си у дома. Ако правиш се на як, значи си левак. Може да си стара, ма си тежка, танцуваш като цар си, ти си КВП бенд.